Грешен мъж няма. Всички мъже във вашия живот са правилните. Така, стиснете хубаво здраво. Здраво, здраво! Аз пътувам от малка в различни държави. Срещам се с дами от цял свят. И тук сигурно някой ще иска веднага да направи нещо срещу мене, което няма да е много красиво. Здравейте, аз съм Изабела Лориева и днес пред вас ще направим една среща с една впечатляваща дама, която е майка на 2 деца, сексолог, психолог и завършила академия в Лондон, също така призната в коучинг академия в Манхатън. Анжела Кенанска, една вдъхновяваща жена. Здравей, Анжела! За мен е удоволствие, че сме тук. Искам да те попитам, ти си представител на Академия за жената в България. Би ли разказала какви трансформиращи практики предлагате? Здравейте, уважаеми дами, прекрасна скъпа аудитория. Благодаря на Изабела за поканата за този невероятен подкаст. Благодаря на целия екип, с който осъществяваме една вдъхновяваща среща. Академията за жената предава един различен привкус на женското поле, на женското пространство, на женската енергия. И в практиките, които аз създавам, винаги имам една метафизична и леко сексуална подправка, която вдъхновява, но и води към мъдростта на жената. Така че ние да се чувстваме хем различни, хем себе си, хем автентични и да се стремим към мъдростта на това, което сме. Жената. Сега сме в кораб София в град Русе, където стартира един 3-дневен ретрит на Анжела за трансформация на жената, също така женски взаимоотношения и, разбира се, партньорски взаимоотношения. Какво ще покажеш на жените? По какъв начин това ще ги промени и ще повлияе? Практиките, които съм подготвила, са изключително дълбоки, трансформиращи. Бих казала, че на мига въздействат и променят клетъчната ви памет. Тази, която отговаря за вашите убеждения, за вашите емоции, за вашите усещания и най-вече за вашите избори към настоящото. Практиките са свързани с това да направим една красива женска родова карта, която ще създадем с тези прекрасни ръце. Аз много обичам да работя с ръцете, тъй като преподавам и древни египетски и индийски практики, а в тях много се използва езика на жестовете, но през призмата на женската енергия. И ние говорим един прекрасен език, който създава история. Когато говорим за темата, свързана с партньорски взаимоотношения, там ние трябва да знаем коя енергия, женската или мъжката, е доминиращата и да разберем зад тези отношения има ли история, която от предците влияе така, че да саботира отношенията между двамата или да им подпомага този процес на взаимодействие да бъде успешен и това да води до създаване на новото, живота, следата, за която всички ние копнеем. Защото ако не създадеш следа, която да те надживее, за мен това означава, че ти не си опознал взаимовръзката между теб и живота и предците. Естествено, включваме много знания от семейните констелации, от новата родология, един авторски курс, който в момента е хитов в моята академия, където жените се научават на различни инструменти, техники, с които да извършат този вътрешен трансформиращ процес. И това да ги отведе към пътя на тяхната истина. Защото истината за теб, за мен и за който и да е от нашите зрители в аудиторията е различен, автентичен, оригинален. Тъй като и ДНК-то ни е такова. Съгласни ли сте с мен? Така е. Ако дойде някоя дама и каже, че винаги попада на грешни мъже, какво би я посъветвала? Как процедирате? Как преминава едно такова лечение, бих казала, или една терапия, за да промени нейното отношение към срещащите се с нея мъже? Много хубаво казваш в самия въпрос, за да промени отношението. Това само по себе си говори, че ние започваме от себе си промяната. И грешен мъж няма. Всички мъже във вашия живот са правилните.
Съответно за мъжете, всички дами, които влизат във вашия живот, са правилните. Защо? Сега, някои от вас ще кажат, не съм съгласна с теб, Анжела. И тук сигурно някой ще иска веднага да направи нещо срещу мене, което няма да е много красиво. Като жест, като избор, като изказ. Да, аз ще уважа вашата свободна воля. Но живота е на милиарди години и той е доказал какво функционира и какво не. Така че аз битка с живота не водя. Ако вие водите такава, носите отговорността от последствията. Така, какво означава да е грешен, какво означава да е правилен? Ако ние смятаме, че там отвън нещо винаги е грешно и ние непрекъснато го сочиме, непрекъснато се бунтуваме, защо да не се насочим към себе си, да разберем този бунт реално откъде идва? Дали дълбоко в себе си нямаме бунт към нашата майка, към нашия баща? И това нещо много бързо можем да го видим. Само за миг се затворете очите и се задайте въпрос. Аз в момента на кого реално съм обидена в живота? И вижте коя част от вашето тяло реагира. Лявата половина или дясната половина. По това ще разберете на кого сте повече обиден във вашата родова система. Дали на майката или на бащата. Когато имаме някаква обида към мъжкия свят, естествено, че много голяма част от нашите убеждения се пречупват през призмата на майката. Но в крайна сметка и бащата оказва голяма роля. И ние всъщност на някакво дълбоко ниво имаме негативно отношение, негативно възприятие спрямо нашия баща. Тази лична история, за която одеве споделих, ние без да искаме я пренасяме в отношенията с партньорите. И разбира се, този партньор, който смятаме, че е грешен, зависим, проблемен, токсичен, той идва да отразява това, което ние имаме вътре в себе си, като негативен отклик към нашите родители. И тук моят съвет е преди да посочите там отвън някой за виновен, преди да се разсърдите на мъжете, да се насочите към себе си и да разгледате каква е динамиката на отношенията в семейството, от което произлизате. Родовото семейство, отношенията, които вие сте наблюдавали с вашите биологични родители, включително и усиновителите, ако имате такива, при отсъстващи биологични. Всеки един човек в нашия живот е правилният. Той идва и ни показва какво в нас имаме да отработим, за да се научим на смирение, да еволюираме към нов избор, към ново отношение, първо към самите себе, след това към живота. Защото, дами и прекрасна аудитория, отношението към нас води до отношение към живота и отношение към света. Тази формула, ако ние използваме по предназначение, ние ще имаме желаното от нас. Не казвам, че пътят е лесен. Разбира се, когато говорим за лечебния процес, за който ти ме попита в самия въпрос, имаме да отработваме на първо място мен и отношенията с моите родители. Мен и моята майка, мен и моя баща. И нашите възприятия, които са свързани с отношенията, които сме видели. И след това вече започваме да разбираме историята, как се повтаря и се пренася. Правим така наречения пренос на лична история в партньорски отношения. Вие може да благословите партньорите във вашия живот с всичко, което ви дават, защото ако не познавате подправките на живота, това са емоциите, това са преживяванията, вие няма да направите вкусна гозба. В крайна сметка, всеки има нужда в един прекрасен ден да опита една вкусна гозба. Прекрасно. Откъде черпиш толкова много информация за новите констелации по това време, за новата ера? Знаете ли, аз пътувам от малка в различни държави. Срещам се с дами от цял свят. Работя с жени от цял свят. Различни ментори проследявам какво предлагат на пазара на услугите, свързани с женския пол, с личностното развитие, с трансформацията като цяло на съзнанието и подсъзнанието на жената. Харесвам различните гледни точки. Създавам един общ център, подобно на едно слънце, което има много лъчи. И реално аз използвам тези лъчи, но по един много интересен, хармоничен, центриран начин, след което филтрирам и през моите убеждения, които имат конкретен нюанс, отличителна черта, и вплитам всичко това в един коридор. Буквално коридор, който ще ме отведе до желаната дестинация. А тя е винаги хармония, мъдрост, здраве, любов, разбирателство, хумор и забава. И разбира се, след това трябва да имате резултата, който вие желаете,
в посока отношения с хората около вас. Знания може да черпите и от природата. Природа. Природа. Това означава да умеете да следвате знанието, което се предава от предците. Това е едно от най-важните полета, в които може да се потопим и да черпим информация. Това е поле, което вече има преживяване, което има опитности, което дава някакви резултати. Друг е въпросът дали на нас тези резултати ни харесват и пасват. Но пак казвам, това е информационен ресурс. Друг начин да черпите информация, това е когато се потопите в тишината. Тишината, природните звуци, музикалните звуци, всички те дават активация на вашето ДНК. А ДНК-то е носител на информация. По-дълбоко от това има ли? Няма. Нека всеки да преоткрие през тези всички канали, както ги споделих, тази пъстра информация за себе си, за своя път, за своето развитие. И тогава ще разбере това слънце, тези лъчения как работят. Тогава вие не се притеснявате от живота, от хората, от правилното или погрешното, защото всичко е такова каквото е. Но вие го използвате, за да създадете от него ново. Живота. Или курса, или това, което ви е предназначение. Все повече се говори за промяна на по-високо ниво на душите, за повече познания, за повече усъвършенстване в тази насока. Откъде идват тия познания? Как чрез вашата метафизика, чрез познанията в тази сфера, как разбирате и как ние, хората, които нямаме тия познания, трябва да се подготвим в тази насока? Важното е човек да знае на къде отива. Къде е неговия път. Очертания път, по принцип, от самия род, вече е факт. Но ти можеш, когато опознаеш родовата си система, което изучаваме в родологията, с моята методика, понеже аз в новата родология включвам отвъд стандартната родология и система, метафизика, включвам древни кодове, древен език, което трансформира и разкодира генетичния ни фонд, за да черпим информация от нас самите, а не само отвън или от различните ментори около нас, преди всичко от себе си. Всъщност, когато вие опознаете този информационен ресурс, вие, знаейки на къде тръгвате, вие почвате да правите действия. Най-лесно може да разберем по това какво усещаме. Ако в момента аз помоля всички уважаеми наши зрители да застанат в определена позиция на тялото, дали ще бъдат изправени, дали седнали, дали легнали, няма значение, както ви е удобно, стига да не прекъсваме някакъв прекрасен интимен акт, но това е естествено по изключение с лека пауза, натиснете пауза. Тук естествено влизаме малко с енергията на хумора, но една позиция на тялото дава конкретно усещане. И ако след една секунда аз ви кажа, правете някакво действие. Вие, извършвайки следващо действие, това действие ще породи във вас едно друго усещане. Ако следвате този алгоритъм, ново усещане, нови действия, след действията нови усещания, след новите усещания нови действия, т.е. имаме усещане, действие, вие по този начин ще разберете дали това е вашия път или не е. Как да разберем дали това е нашето? Когато вие правите нещо, вие се чувствате вдъхновени. Не е нужно да сте екстрасенс, не е нужно да сте известен лечител или човек, който се занимава с психология, с терапия и с практики за личностно развитие. Достатъчно е да се изправите с вас самите пред огледалото, за да извършите действието и после да направите анализ какво ми е усещането. Ако вие се чувствате леки, вдъхновени, приятни, това е вашия път. То само по себе си ви подсказва. То ви се случват и нещата с лекота. Нещата стават естествени. Така както природата по естествен начин заражда всичко, което виждаме наоколо. Когато имате трудности, това не означава, че не е вашия път. Много хора казват, ето то ми е трудно, виж колко много камъчета, големи камъни, че и стени имаме. Да, разбирам ви. Вие не сте на война в момента, но водите някаква такава вътре в себе си. Спрете се за миг. Задайте си въпроса, това ли е в момента, което аз искам? И какво мога ново да направя? Така че да създам чрез новите действия ново усещане. И пак стигаме до това да се усетя накрая вдъхновен. По-лек, по-ефирен и да тръгна пак по моя път. Понякога пътя изглежда трънлив.
И някак си казвате, сега ще измамя, аз тук природа, лекичко ще направя, леко дрифт така. Нали, който обича високи скорости, аз съм почитател на високи скорости, обожавам колите с високи скорости, мотори на високи скорости, всичко, което е на високи скорости. Но вие може да искате да заобиколите и да се опитате да измамите природата. Генетичният фонд обаче ще разбере това и ще ви даде конкретно усещане и ще ви каже стоп. Стоп! Хайде пак да се опитаме да излъжеме, да видим дали наистина така ще стане. И вие ще разберете, че не може да излъжете. Самото ви усещане, самите ви действия ще го покажат. Затова наблюдавайте усещанията и действията. Как се чувствате в дадена компания, например? Как се чувстваш в момента? Как се чувстваш, когато си у дома? Както много хора казват, вкъщи има токсична среда. Искам да избягам. Хубаво, ти ще избягаш. Но ще привлечеш пак такава някъде другаде, на работното място. Сега ще ви дам една лека тайна. Ако вкъщи вие имате нехармонични отношения, особено в средата, в която сте израснали с родители, много често това всичко го отнасяме и в нашата бизнес среда. Това се учи по констелации, бизнес констелации. Семейните и бизнес. Да. И всъщност ние, ако нещо не сме разбрали, не сме отработили от дома, прехвърляме и правим пренос на историята си и в бизнес средата. И тогава живота ни е труден. За да не ни е трудно, опознаваме себе си и семейната среда. Родовата система, родовите закони, защото има много важни закони, които ако не се нарушават, всичко ни се случва лесно. Нарушавате ли законите, всичко се случва трудно. Да. Не може да излъжим обаче природата, защото има закони. В днешно време все повече жената иска да бъде по-управляваща, контролираща. Какво би препоръчала? Как да бъде по-женствена, по-сексуална и как реално трябва да се държи към мъжа? Дами, да бъдете сексуални не означава да бъдете разголени. Не означава да сте мис плеймейт. Не означава да сте в различни конкурси за красота. Самата красота на жената идва от факта, че тя може да създаде едно красиво поле на ефирност, в което поле, когато седне някой до вас, да се усети спокоен, щастлив, вдъхновен. Ако вие се умявате това да създадете, за всеки един човек вие ще изглеждате прекрасно. Тоест, формулата за това да бъдете истинска жена е в това да създавате успешното поле. Пространство, в което хората да могат да се чувстват уютно. Но за тази цел вие трябва да се чувствате със себе си така. Тоест, дълбокият въпрос тук е как аз да се чувствам щастлива и добре със себе си. И ако аз мога да насоча този управленски процес и лидерска роля към това да управлявам себе си и процесите, които се случват тук в тази физика, в тази вътрешна част на моя живот, защото тук вътре във вас има живот, имате биохимични процеси. Ако това се умеете да управлявате, тогава вие няма да имате нужда да управлявате нищо отвън. Защото всичко, което сте направили тук, то само по себе си работи в посока правилен електромагнетизъм. И тогава отвън всичко ще се случва с лекота. Много често жените казват, аз ще бъда лидер, аз ще бъда контролираща, защото той не може. Тя не може. Никой не върши работата, както аз съм казал. Чудесно е, няма никакъв проблем да осъдите, няма никакъв проблем да имате критично мислене за нещата. Това не е лошо. Нямаме лошо или добро в констелации и в родология. В моите системи няма правилно-неправилно. Има поведение, което води до здравословно и еволюционно съдържание на живота ви и такова, което е деструктивно. Вие избирате на къде да постръгнете. В крайна сметка, ваша избора. Но истинската жена, тя е ефирна. Тя е приятна като енергетика, като, да го наречем, субстанция. Така както меката енергия на водата, но има сила, от която може да те страх. Попитайте мореплавателите, попитайте капиталите на кораби. Те знаят много добре каква е силата на водата и как трябва да се управлява този процес на водата. Но ако жената е непрекъснато в силна мъжка енергия, доминираща, тя плаши. Тя гони от себе си много ресурси. Не говорим за мъжкия свят или за женския конкретно. Тя гони много ресурси. Сега няма да ги изберем, защото те са много. Те са и информационни ресурси. Не говорим само за човешкия фактор. Така че в крайна сметка жената да се зададе въпроса, реално кого искам да контролирам? И реално за това каква травма стои. Всъщност аз от какво се страхувам? Какво ще стане, ако аз се чувствам уязвима? Ако аз съм ефирна жена? Всъщност реално кой ме застрашава? Кой ме заплашва?
Задайте си тези въпроси и ще видите в семейната ви система от майка ви и баща ви какви проблеми са ви предадени. Тогава ще разберете защо вие искате да създадете в себе си тази мощна, силна, енергичната жена, която да контролира, да държи всичко. Отпуснете ръцете, дами, отпуснете, бъдете ефирни. И аз искам така всичко да държа, но хайде да го направим. Сега, докато сте пред екрана всички. Хайде, Изабел, помогни ми да направим тази практика. Стиснете хубаво, здраво. Здраво, здраво, здраво. Сега представете си живота ви да живеете по този начин от сутрин до вечер. Можете ли? 1 час можеш ли да издържиш така? Не мога, наистина много трудно. Знаете колко време ще ви е необходимо да се възстановите от това стискане после. Абсолютно. Представете си сега така да живеете 50 години. Вие сте деструктивен човек, който ви отхвърля от ресурсното поле на живота. И в един момент жената казва: ами аз се разболях, аз съм много зле, много съм уморена. Ами тогава и мъжете, които идват към вас, те няма да ви уважават. Те няма да ви зачитат. Защо да го прави? Ти не се уважаваш? Ти не се цениш? Той защо да го прави? Да. По закона за електромагнетизма това става. И според мен е много важно, дами, да се обичате, защото все пак, когато вие се обичате, всички други ви обичат. Нали така? Факт. Не споря с факти. Много ти благодаря за нашето интервю. Само искам малко да вмъкнеш. Имаш много ученици, които се изявяват вече в различни предавания. Кажи малко повече за тях. Тъй като във времето през годините създавах и концерти, спектакли, фестивали за древно изкуство. В България съм сред първите преподаватели и организатори на такива спектакли. И доведох за първи път в България майстори от Египет, от Тайван, от Аржентина, перкусионисти, много известни звезди в бранша, нали, на древното изкуство. Дамите, които са обучавани при мен, в момента са едни от големите звезди на България. Стигнаха до полуфинали на предавания като България търси талант, спечелиха като 2 капки вода с Тото, а други пък са вече участници в клиповете на Никос Вертис. Имаме си доста успешни дами, които са в София, и съм щастлива, че всички бизнес клубове и големи компании в България ги ангажират за съответно програмите, които са в събитията. За мен изкуството е важно да те разгърне като организационен процес, като жена, като системно мислене, като възможност да бъдеш човечна и да общуваш с хората. Жената, истинската жена говоря. Не просто жената като полужена. Не жената, която е след хиляди процедури седнала на масата на скъпи ресторант или на класно място. Говорим за жената, която е истинската жена. Онази, която може да бъде човечната. Ти не можеш да бъдеш царицата, кралицата на един трон, ако не можеш да слезеш от този трон и ако не можеш да си позволиш да бъдеш сред хората, сред тълпата. Да бъдеш човечна и да общуваш с всички жени наравно. Това е нещото, което в една нова епоха, технологично напреднала такава, дигитална дори, жената стана дигитално измислена, буквално като карикатура, и вие наживо, когато я видите, то няма нищо общо с истинската жена. Да не говорим, че липсва мъдрост, че липсва уважение, човещина и добродетели. Дами, моето послание към всички вас: бъдете жени, но човечни. Разгръщайте добродетели. Обичайте живота. Развивайте се отвътре навън. И не чакайте отвън някой вас да ви оправи. Защото отвън това е едно прекрасно огледало, в което да се огледаме и да променяме това, което не ни хареса. Ще се радвам да споделиш с нашите дами къде могат да те открият в социалните мрежи, твоя уебсайт и как да се свържат с теб, за да могат да работят с теб и с твоите умения. Всички вие сте добре дошли в моите обучителни програми онлайн, на живо. В Фейсбук може да запишете "За жената" и Анжела на латиница. В Google може да ме намерите винаги, като напишете Анжела Кинанска. "За жената" с Анжела. Където и да решите да ме потърсите, аз съм тук за вас, за тези от вас, които искат да бъдат жени. Жени с мъдрост, жени с човечност, жени с естествен избор към еволюцията.
и тези, които искат да създават полето на любовта и живота. Благодарим ви, че гледахте Ера на мъдростта. Ние сме подготвили един уникален букет за тази вдъхновяваща, прелестна дама. Благодарим за енергията, за сексуалността и за това, което излъчваш. Наистина всяка дама трябва да излъчва това. Аз го усещам така доста близо до мен. Благодарим ти още веднъж и снимахме от кораба, който се намира в момента в град Русе на река Дунав. Благодаря ти, че беше нас гост. Много благодаря. Прекрасни цветя. Цветята са символ на живота. Бъдете като тези цветя, всички вие, които ни гледате. Бъдете благодарни на майката природа, че сте в живота, защото вие сте тук. Живота ви иска. Какво ще създадете, зависи от вашето ухание. Аз също имам подарък за Изабела. С твое позволение, една прекрасна пеперуда е тук. Благодаря. Но пък отвътре една чаша, в която ти да наливаш от живота смело, с твоята енергия като жена, с твоя потенциал, да пътуваш из цял свят и да несеш мъдростта тук, в тази чаша, която пък ще те доведе до дълбините на твоя живот. Благодаря.